Слушате Еврозум. Во ова издание на Еврозум кое се реализира во Европскиот парламент, денешен мој гостин е Ивајло Калфин, европски пратеник од Бугарија, кој го следи на Facebook, добро познат со неговите коментари за состојбите како во Бугарија, така и во Европската унија. Добро дојдовте, господине Калфин, во мојата програма. Ве најавив дека сте активен прилично со коментари за состојбите во Бугарија и Европската унија, но прво ќе почнам со една тема што мислам дека најмногу ги интересира граѓаните во Република Македонија. Како ги коментирате бугарско-македонските односи? Могат да се подобрат и треба да се подобрат, защото сме съседи и има много заедно какво да правим. От двете страни трябва да има добро желание. Не трябва да се насажда настроение против съседите. Хората си живеят много добре, политиците имат проблем. Како го дефинирате вие тој проблем? Каде ги лоцирате главните проблеми? Ами някои хора си мислят, че с национализъм стават по-силни. Днеска няма национализъм, днеска има солидарност. Ние живееме в съседни страни, хората търгуват, пътуват, учат, работят в двете страни. Те искат да има свободно движение. Така че тези политици, които се опитват да насъдат национализъм и да кажат съседите ни пречат, те пречат на отношенията всъщност. Каква беше вашата анализа за одлуката на бугарската влада за да настапи така во Европскиот совет во декември, односно на известен начин да ја услови Македонија за почетокот на преговорите? Аз си мисля, че Македония трябва да започне преговори и не бях съгласен с позицията на българското правителство. В същото време има очевидно проблеми, които идват и от Република Македония към България. Например, можете ли да бидеме по-конкретни кога говорим за да бъдем много конкретни. Да. В медиите македонските много често има една много остра кампания срещу България. Аз, когато бях министър, съм говорил и с моите колеги, те казват, медиите са независими. Те са независими, но правителството, това му е работа, да казва, това не е правителствената позиция. Ние имаме добри отношения, имаме какво да правим с България в бъдеще. Много е важен за мен въпросът за отношението към хората, защото има съмнения, които имат български паспорт, че имат някакви репресии към тях. Това също македонското правителство трябва да бъде много ясно, че няма такова нещо и че всички са добре дошли. Това са теми, които дразнат двустранните отношения. Пак казвам, те са теми на политиците, те не са теми на хората. Хората живеят много добре. Според вас, ако добре разбрав, тие теми не трябва да бидат пречка Македонија да почне преговори? Те не трябва да бъдат пречка, но те трябва да се търсят решението, защото те продължават прекалено много време. За мен инструмента не е да се спира Македония, но решение трябва да се търси. Какво е разположението овие денови во Европскиот парламент? Да споделите некои од впечатоците во разговорите со вашите колеги во однос на Македонија? Това, което се вижда към Македония е вътрешните проблеми. Много се чува в Европейския парламент случката с изгонената опозиция от парламент. Не може полиция да гони опозицията. Много декларации бяха направени в това отношение. Парламента и се радвам, че се беше намерено съгласие и че сега на местните избори ще има участие. Много се говори за отношенията и между етническите в Македония. Говори се за неправителствените организации. Даже и в този доклад, който предстои да се приеме, има текстове, които препоръчват част от финансирането да отива в неправителствени организации, за да подпомогнат гражданското общество в Македония. Въобще това са теми, свързани с демократичното развитие на държавата, което според мен са нормални. Но най-важното е способността на Република Македония да ангажира гражданите, да ангажира диалога между политическите сили и да не се създават напрежения на междуетническа основа. Кога спомнавте за финансирањето на невладините организации, за позицијата на невладините организации, зборувате за кои извештај од кои се разговара во някоя конкретна. Во комисијата за буџет? Не, тук става въпрос за доклада, който се приготви, който ще бъде гласуван за Република Македония на следващата сесия на Европейския парламент. Комитетът за надворешна политика. Да, но той ще бъде гласуван и в пленарната зала след това. Тук става въпрос по принцип не за конкретни, разбира се, но за гражданското общество, за неправителствени организации, които да имат възможност да работят. Много е трудно във всички страни за осигуряване на финансиране, за всякакви екологични защита на природата. Анализата на европските пратеници е дека положбата на граѓанскиот сектор не е добра?
Тя трябва да бъде подпомогната. Да ве прашам за Македонија, мислам дека доволно бевте јасни. Да ве прашам како ги оценувате состојбите во Бугарија? Што се случи во Бугарија? Тешко е да се разбере гледано од надвор, мислам дека и внатре луѓето кои инсайдерите кои ги анализираат општествените состојби тешко дека успеваат да најдат дефиниција што се случи во Бугарија. В България, надявам се и българските политици да разбраха какво се случи. Хората излязаха на улицата от социални проблеми. Темата беше сметките за електроенергия, за електричество през януари, но това е цялото натрупване на безработица, ниски доходи, това, което предишното правителство правеше 4 години. Замрази доходите, 4 години, 15% се увеличи инфлацията, доходите не бръднаха, много хора обедняха. Хората излязаха на улицата, за да покажат на политиците, че по този начин няма как да управляват и то ние трябваше да имаме избори юли месец. Даже това правителство не го издържаха още 4-5 месеца. И какви се вашите прогнози? Каква е вашата порака како политичар? Па и вие сте дел од социјалистичката партија. Каква е пораката? Што мислите дека нови избори на бугарските граѓани ќе треба да им понудите? Нови избори ще има. Се оплашени политичарите од овој глас на Мисля, че поне ако не са си взели бележка, хората няма да се приберат от улиците и ще ги изгонят много скоро обратно. Хората искат честна политика и искат политика, която да се занимава с проблемите на всеки, с работните места, доходите, а не с отвлечени теми, които не интересуват хората. Фискална стабилност, бюджетен резерв и така нататък. Хората се интересуват какво става в тяхното семейство. Како изгледа денеска во Бугарија да си политичар и да излезеш во Софија да се шеташ така слободно? Како? Няма страшно. Аз се шетам доста из София. Из София и върва пеша по улиците и се срещам с хора. Не е опасно, но към цялата политическа класа е много ясен сигнал. Тези, които са на улицата, не са от партия, не са от опозицията, не са от някоя друга. Те се обръщат към всички политици и казват, по този начин не може. Има еден много чуден феномен загрижувачки, доста трагичен, во еден трагичен контекст, а тоа е оној синдром на Јан Палах. Неколку млади луѓе, колку се на број веќе, не знам, 3, 4 или 5, кои се само запалија. Това е много тъжно, даже 3 души починаха вече от самозапалване. Това са хора, представете си човек да се запали публично, доведени до отчаяние. Повечето хора са от години без работа, с ниски доходи и те искат да дадат сигнал, жертват живота си за това, че по този начин не могат да живеят. Това е резултат на довеждането до хората до мизерия. Господине Калфин, вие сте член на Комисијата за буџет во Европскиот парламент. Тешко е таа дебата тешко оди бидејќи нема пари со оглед на кризата. Докаде е таа дебата? Како ќе обстане финансиски Европската унија, европските институции и она што мене посебно ме интересира, како одат работите со финансирањето на процесот на проширувањето на Европската унија? Пари няма, действително, но европейския бюджет прави това, което националните не могат. То е за инвестиции. Ако една държава не може да си позволи сама да инвестира и да развива икономиката, европейския бюджет помага за това нещо. Така че има логика европейския бюджет да не се намалява тогава, когато се намаляват националните бюджети. Това помага на икономиката. Видяхме в Гърция, виждаме в други страни, рецептите само намалявайте разходите водят до лош резултат. Водят до безработица, бедност и намаляване на икономиката. Така че инвестиции трябва да има, даже в най-голямата трудност. Тези инвестиции минават най-добре чрез европейския бюджет. Европейския съюз е солидарен. Той трябва да има тази солидарност и тя е в интерес на всички. И на най-развитите, и на най-богатите страни, и на по-бедните страни. Да се развива пазара и да се развива икономика. Така че европейския бюджет трябва да се запази. Средствата за разширяване, според мен, също би трябвало да се запазят максимално, защото на Балканите имаме нужда от тези средства. Вие мислите дека така треба, дали мислите дека тоа е реално, дали може да се задржат тие средства? Мисля, че ще успеем да ги запазим, да. И ќе бидат насочени во кои сфери, во кои области? По принцип тези пари, които са насочени по програмите за предприсъединяване, трябва да подготвят държавите, за да влязат в Европейския съюз, да си направят икономическите реформи, да се укрепи гражданското общество, да се правят инвестиции, които да доближават страните до Какво е вашето изкуство бугарско во однос на тие фондови кои ги добивте во
пред пристапувањето. Каков ефект има во општеството? Имат много добър ефект. Ние получихме доста фондове, с тях се построих инфраструктура, имаше пътища, имаше за екологията, сметища, вода, водоснабдяване и така нататък. Хората усетиха тези средства и това повиши качеството на живота, създаде работни места и така нататък. Така че ние имаме нашия опит, колко полезни са тези пари. Те са полезни обаче и за тези, които ги дават. Защото като направите нещо в Македония, го купувате от Германия, от Холандия, от други страни. Това са страните, които внасят. Така че те имат интерес. Ивайло Калфин, мерси. Благодаря. Гледавте интервјуто со Ивайло Калфин, европратеник од Бугарија, и благодарам за вниманието. Се гледаме во наредното издание на Еврозум.